И като хора, ние ще играем Майнкрафт, малко сингаплеер. В света ни ще играе и още един човек. Трябва да крафнем, да крепнем грешка. Така се казвам YouTube. Отделно. Така. Всичко е така. Така да го крепнем. Seed ще бъде на рандом. Seed ще бъде... Seed всъщност сега ще ви го дам като зареди света. Тук ще участва и Макао. Следващия епизод де факто втори. Ние сега мисля да се развием малко, за да му дадем неща. И така виждаме, че имаме лаленцето и... Охо, край. Значи хора искате си да вече знам. На най-новия снапшот сме. Ето ви го си да спрете клипа. Ето за не ви служи, че сме на най-новия снапшот. 15W50A. И имаме село и флайер байом. Йей! Така, надявам се поредицата да ви харесва. Че мисля да ги слагам малко по-на-рандом. Ето така. Така сега искам в коментарите сега ще избера в коя къщичка да живеем. И после искам в коментарите да кажете в коя къщичка да живеем. Така. Щях да кажа да оберем фермите, но вижте вече си имаме айрон меч, ябълки и така нататък. Тъмън да хапнем една ябълка и сега ще преминем към обиране на фермата и ще ви говоря. Така не мисля, а сега понеже всички знаем, че е училищен сезон и до зимната ваканция няма да имам няма да има много клипове, тук си имам печки, няма да има много клипове, за което много се извинявам, но все пак училище, мъчилище, то си е така. Който обича училището да напише коментар, защото колко ли хора всъщност, който харесва училището да напише коментар долу, искам да видя колко хора от вас харесват училище, защото аз съм от тези, които не го харесват. Ема все пак трябва да се ходи. Така... Опа. Така... Ако не знаете, в този снапшот има звуци нови, но по-нататък ще ги разберем. Защото сега не виждам къде да ви ги покажа. Така да хапна на морковче. Така да разгледаме селото. Тук е едно предимство. Добре. Имаме вълна по това. Най-лошото нещо е, че нямаме такива. Забравих името. Абе тия червенките. Не си спомням името. Чакайте, тук пораснах. Не 2-1, не. Така. Шанс. Тук си имаме кладенец. И сега в началото чакайте само си крадна кастинг тимбъл. Нека тук да си седим. Все пак ще живеем тук. Тези са на мен ми трябва. Така, какво продаваш? Чакай! Ти си ми от любимците. Какво продаваш? Коза на рад забравя. Добре. Упс. Добре. Ще живеем ето в тази къщичка. Ако и намеря входа. Айде! Хора, това не е.
шанс, хора. Чакайте да си взема направо хлебче. Искам теб да те зарова ето тук. Виждате, мисля, че има нов звук при бутането. Какво отключи? Добре, това ме усторила, защото този Pumpkin Pie храни доста. Как да го сложим така? Ти какво продаваш така? Мидинг. Добре, някой ако знае за какво се ползваше тази книжка, може да напише коментар долу в описанието. Не, че ме мързи да прочета в интернет или нещо такова. Просто... Айде... О! И хора, няма да се правя кирка. Мислих кирка да се направя, но мисля, че овце ще бъде много по-добре. Ще си ги затворя. Готово, вече си имаме ферма. Ехо. Овце е. Ехо. Ще отида да отсека малко дърво. Защо? Хайде де. Добре, ще го направим едно по едно. Ехо. Сега да вземем тази. Хора, вече си имаме храна. Моля да не яд нещото. Отвътре ще си влизаме. Всъщност тук ще живеем, мисля, че е по-добре да ми изглежда къщата. А пък и задния ни двор е пълен с овце. Така, да ги острижем. Айде, тази добричка. И тази сега. Така. Тук ще си сложа легло. Бързо да притичаме да съберем малко дърво. Тук си имаме пещера. Доста добро место си намерихме, хора. Също така се надявам банър ми в YouTube да ви харесва. Сам съм го правил. Не ми го е правил никой друг. Така. Така. Мисля, че още едно и ще не стигне. Така. Поредицата оцеляване с тим оцеляване я трия, защото това вече е новото тим оцеляване, защото без да искам миналия път изтрих света.
Така да си посадим малко, като ти не ми трябваш. Ето и крави, 2. Чудесно! И крави ми трябваха, хора, все пак. Ехо. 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 Май пак ще ги притега. Не. Хайде, чакаме ги. Ехо. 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 Хайде. Хайде. Хайде, хайде, хайде. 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 Хайде, че се стъмва. Добре, хора, за първи епизод сме доста добре. Имаме кравичка. Кравички 2, 3 овце. И сега мисля да преспим. Ще ги оставя, защото да преспа. После ще ги взема. Така. Ето. Тапана. Хора, това е... Не знам за вас, но на мен епизода лично ми харесва как се получава за сега. Хайде, хайде, хайде. Му. Леле, майко. Хайде. Армия от животни, натресайте се. Хайде един по един. Чакам ви тук. Не бе, другата ми овца излезе. О май гад. Идвам да стържа и тези. Идвам да стържа и тези. Трябва да направя в Майнкрафт, като сложим вълна да става по-ежено. Но това сигурно ще е в версия 1 милион и 2. Пазете се от тук, бе! Хайде, хайде, хайде. Хайде, всички тука, тука. Айде, готови сме. Сега отивам да размножа кравите. Крава тук, крава там. Затварям вратата. Така, сега да оставим така. След малко ще си направя айрон врати. Така. Да си направим
кефирка. И отиваме малко да покупаем, но първо мисля да пренеса печките. Така. Опа. Пшеницата ще я оставя. Така, почти. Точно пред къщата имам всичко. Така. Така. Много съм прост хора. Надявам се да ме чуят. Много повече плават. Тези. Ето сега чухме един от новите звуци. Мисля да си направя мина в къщата. Тази вода ме изнервя. Така. Тук няма нищо. Хора, ако питате защо ми е... да, и хора, вече няма блок с меча. Ако питате защо ми е светло в пещерите, имам гама. Сложил съм го, за да може да виждате по време на клиповете. И ви го казвам, за да не ме питате, защото предпочитам да ви го кажа, отколкото после да ме питате нон-стоп. Така. Ще се бъра още камък. 4 са ми достатъчни. И сега сигурно няколко човека ще ме накарат да си направя щит, но аз това ще мисля да направя, ако се изпълням рецептата. Забравих да чуете новия звук. Тъги.
Надявам се да го чувате. Чакай, яра. Така, така. Не. Добре, хора, сега ще видим как се прави щит. И защо с главни никой не знае. И цялото ми е грешно. И сега ще видите, не става. Звънна ли се правеше? Абе някак си така се правеше щидове. Забравих да си взема ножицата. Така, и хора, това ще бъде този клип и чао, чао.